Чиста игра, спортменство и много емоции. Така може да се определи накратко футболната среща между отборите на Дунав Дунавци и Балкан Белоградчик. Ето какво заяви минути преди началото на матча треньорът на домакините Ивайло Лазаров. Като цяло отборите са в водещо класиране. Отбора на Дунавци засяга на второ место с равен брой точки с Тимок Брегово. Белоградчик изостават на 3 точки, но са един от стойностните отбори. Не знам дали знаете, по-миналата година играха в аматьорска футболна лига и са доста стабилен отбор. Въпреки скромните си финансови възможности, отборът на Дунав Дунавци жъне успехи и радва хората в малкия град, казва Ивайло Лазаров. Нашето отборче е съставено предимно от ентусиасти, но за сега се справяме с нещата, за разлика от повечето отбори в областната група. Всички са общински отбори, разполагат с по-добри финансови възможности. Ние сме към община Видин и с нейна помощ до някъде с помощта на по-малки спонсори допълнително, с кметството Дунавци. Едни се грижат за терена, едни помагат за картотекиране, за плащане на такси, спонсорите за отделните съдийски. Опитваме се, да се казва, сега се справяме и поддържаме така едно добро ниво на футбола, което радва местните жители. И се надяваме за бъдеще така да поддържаме отбора. Ивайло Лазаров сподели и надеждите си отборът на Дунавци да продължава все така успешно участието си в местната лига и да отстоява достойно името си на отбор от малко населено място, но с големи хъс и воля за победа. Дунавци е отбор с традиции, почти без прекъсване е участвал до сега в всички футболни първенства. Следващата среща на Дунав Дунавци е с отбора на Пластик Старопатица, а след това ще премери сили и с лидера в класирането Тимок Брегово.